Госпожо, бихте ли се представили? Мими Ангелов се казва, Плевен. Имахте главоболие? Да. Силно ли беше? Много. От колко години го носите? Оф, не, аз не знам вече. От много. От много години? Още от ученичка. От ученичка, значи повече от 10 на 15 години. Да. Добре. Тук аз ви дадох едно тесто да месите. Да. И да го слагате на главата. Да. Да спъс него. Малко невероятно, така, ама. Да. Може да не се ми повярвали в началото. А, не. Вярвам, защото майка ми идва толкова години тук. Добре, какво стана с главоболие? Няма. Вече го няма това главоболие. Вече го няма главоболие. Не. Излекува се. Да. Как се чувствате? Добре. Добре. Главата не ви боли? Не. Много ви благодаря. Моля.